Здравейте, аз съм Шерхи Екси, както виждате в момента минаме в CubeCraft и играем Egg Wars за първи път. Така, една мини игра, която е доста интересна, трябва да си пазим и яйцето, защото ако ни щупат ето това яйце, играта за нас горе-долу е приключила и това е яйцето. Играем на някаква тъпичка карта, дето гледам много малко Iron дава. You don't have... What the fuck? Иска gold. Oh, nice, nice. Иска много gold, така. Сега просто гледайте и ще разберете за какво става дума. Трябва обаче да давам газ на максимум, понеже не ще да останам без нищо. Искам да ги бия. До сега, като съм играл, почти винаги съм оставал или съм бил един от най-силните. Искам и сега да бъда такъв, но понякога трябва да имаш и малко късмет обаче, понеже ми писна някой да ми чупи нещата така. Много айран, много чудо. Даймонда, къде е тука, бе? Добре, аз не виждам никъде диамантите. Това е... проблем до някъде. Как мога да не виждам диамантите, бе? Къде е генератора за диаманти? Фак. Така. Добре, диамантеният генератор, къде е? Фак. А, ето го къде е. Така. Проклетия даймонд генератор. Който е? Защо на тази тъпа карта диамантените генератори са на втори левел? Да ти факам и диамантения генератор, да ти факам. Чайте, че нямам храна, трябва ще взема. Аз директно ръшнах. Така, това не ни трябва. Златото, къде беше златото? Ето го златото, охо. Добре, златото, как ще е златото на 3? Това ще е на... Втори левел диамантеното, бе. Добре. До сега повечето карти бяха на 3 и сега изведнъж... Охо, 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 момент. Момент, че не ми се мре. Искам да взема само диамантите. Искам само диамантите да взема и се махам. Мен, 20 диаманта. Плиз. Плиз. Не, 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 не. Не, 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 не. Не, не, не. Fuck you, бе. Fuck you, бе. Е, това е. Травестицка работа. Уф. Отидоха ми диамантите. Оф. То много бавно, бе. Много бавно, бе. Някакво много мудно ставаше. Цялата работа, брал. Той сега ме бати предимството. Така. Сега ще хода да му разкатая. Живота ще му разкатая. Па хубаво, че не ми е щупил все още това. Горе има още един диамантен генератор. Така. Момент. Чекайте. Сега ще ви разбия животчето, ще ви разбия аз на вас. Че вие, моето животче, разбихте. Ти. Не! Yes! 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 Айде, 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 още малко диаманти само! Айде, чупи се! Чупи се 11 диаманта. Надявам се, растър остатъчи, че ще има бати сяда. Така. Златото. Че все пак ми е нужно да си... кретни златния генератор. Така. Найс! Добре, притеснението беше огромно. За малко да го фейлнем отново. Диамантеният генератор навярно е горе. Така обаче сами трябва малко храничка. Така. Да речем, толкова пържоли са ми достатъчни. И няма да взе да започна да си заграждам вече яйцето. Че гледам на някой му отиде яйцето. Браво. Найс. Не искам и моето да отиде. Боже, как е увъртяно това тука. The fuck? Къде е шиманият диамантен генератор? О, боже. Защо са го сложили чак тука, бе? Ми казвате, че някъде тук отгоре. Аз не мога да го видя.
The fuck? Къде е диамантен... Тук изобщо имаме ли диамантен генератор? Аз не мога да разбера, имаме ли, нямаме ли? Ключик някаква супер шит карта! Дето не мога да разбера, имаме ли диамантен генератор или не? Аз така не виждам да ви кажа честно. Добре, пак хубаво, че иска злато за това. Момент. Де си диаманта? Така. Хубаво, че иска злато за обсидиана. Че... Няма как да го заограде, иначе. Гледайте, бати шит. Генераторите ми се паднаха тука. Какъв късмет. Найс. Трябва ми такова. Още малко обсидиан. Добре, вече горе-долу го заградихме нашето яйце. Проблемът е, че... Само с толкова малко лично няма да постигнем. Така той може да дойде просто и най-наго да ни го шибне. Което е много кофти. Но... Бориме се до края, бе. Никой не се предаваме. А, фак, нямам бокче. Нямам и кирка. Я да си вземе някаква кирка, бе. Някаква диамантна, може би. Но ако имаме диамантен генератор, аз не съм го намерил, мале. Диамантенът иска да е с диаманта, фак, значи ще вземе такава, бе. Пак е диамантена. Сифичен си едно. Найс. Защо не ми да? Това е толкова кофти. Така. Ето така. Сега ще се снабдим с някакъв по-хубав сет. То ми искаше само злато, а не иска и диаманти за тия, добре. Еми... Започваме с бронята. Сповядай. Значи първо бронята. После си вземем повече храна. Повече храна. Пак бронята. Тук горе няма много разлика от айрана и това. Или има. Няма идея. Сетая. И та ще ми свърши работа. Аз като видях някои какви ретапди са, просто стана жал за другите. Но... Така. Още малко. Така, готово. Айде. Пълниме. Сега някакво оръжие да си вземе за голд. Това е брадичка. Айран брадичка, супер. Найс. И златни алки ще си взема. За жалост не може да си взема легендарки, понеже... Видяхте. Искат... Диаманти. Чакайте кирката, нека се иде и тука. Това така. За PvP ще се наредиме. И какво остава? Какво мислиш? А да си взема някакъв... Някакво оръжие. Тук искат диаманти. Лошо. Тиндитава бала, такива глупости не. Еми, да си взема и блокчета за всеки случай, защото ще се налага да стоя със сигурност да стигна до тях. И сега да си взема... Айде бе, по-бързо. Ей, то там пич мисля да го ръшна. Само дърно няма лък, че тия слъковеца ми такава напаст. Мога да си взема и чест, което е хубаво. Значи, я дайте... Ей, така ще направим. Взиме това. Така. С честа, кой иска 5 злато. Така. Така. What you cannot... Е, fuck you, бе, къде може да си го сложа? What the f... Е, разишивам живота, разишивам! Браво на мене. Браво на мене. Съм номер едно. Е, къде е бил факания генератор, бе? Да, така е, като не знам картите. Така е. Евала. Ева. О фак, о фак, о фак! О Джизус, о Джизус, о Джизус, о Джизус. Моля ти се, спри, спри, спри. Така.
Никой няма достъп до мене. Никой. Никой. Не знам дали взех достатъчно диаманти, мисля, че не. О, фак. До сега може да съм толкова напред, ако си бях на мен от тъпия генератор по-рано. Добре, работиш. Разгиле. Добре. Имаме диаманти. Найс. Тази карта, хора, но съжалявам. За първ път играя на тази карта и не знаех, че е тука. Опа, хвърлих си златото без искам. Тъй. Така, сега малко да започвам да ги затрудняваме. Това ми иска диаманти. Боже, боже, боже. Патифела. 10 диаманта. Добре, ще ги съберем до нова година, бе, не бързаме. Останали сме много малко хора, бе, само 4 сме останали. Найс. Мога да си вземам вече стрели. Защото ще имам диаманти. Така. Опа. Айде още малко. Зад няма ки нека вземе. Опа. Ще трябва ти легендарки. Ако искам да спечеля. Но трябва ли този генератор да заработи малко по-бързо, ако може. Айде де, айде де, не се бави толкова, чай да си сложи оръжието тук за всеки случай. Още един диамант, моля ти се! Айде! Мерси! Айде са, работи като извънземно. Давай. Злато. И още обсидиан. Значи яйцето ми е най-важното, понеже, знаете, докато яйцето ми е живо, аз ще мога да се респаунвам, което е много, много найс. Сега обаче трябва да го опаковам едно много, много добре. Аз мога да го опаковам така, че да не го бутат доста време. Но това и на мен ще ми даме доста време, понеже се забавих с този генератор. Трябваше до сега да имам изобилие от диаманти, но... За жалост аз го нямам това, което е много тъпо. Без диамантите на оръжие не ми се ходи на мидъла. Поне сега. Да, ще трябва да почакаме мъничко, но шансо. Поне златният генератор си работи като хората. Това няма да го гледам, по-чарен генератора не ми трябва. Добре, как ще се кача нагоре, това няма да го видя, бе, колко ме яд в момента. Направо нямате си идея колко ме яд. Защото до сега можех да съм ги изнесъл. Аз се ба... Леле боже, леле боже, то сретарт, то сретарт. Мале, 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 я дайте си направя пътя пак. Ретардска работа, значи на... Той е розовия, да, той е розовия, е жив. Така, злато, охо. Я диамантите, хубаво, че тука не се деспалват, понеже ще бъде шит. 14, айде още 11 само. What, кво, кво? Кво? Кво е това? What the fuck, виждате ли го вие? Вие виждате ли го това? Какво е това? What? Добре, научавам някакви нови неща тук и... Някой стана без яйце. Най си това загина, добре. Кой беше това? А, жълтия, добре, очакваше се. Очакваше се този човек да замине. Тъй. Трябва да внимаваме сега и ние да не заминеме. Че не сме никак добре. Положението е много, много зле. Икономически. Така. Горе-долу. Защитаваме го. Но... Добре, кои са живи? Зеления. Ей, той там. Черния, който ми е сив, който е, може би, ето той, не е лад. Да, той е със заградено. О, мен. Така, като те гледам, там ли си? Чакайте, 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 първо генератора си оправя. Първо генератора и той, докато го няма, рискувам в момента да си оставя яйцето на опасност, но... Затова преди това. Още малко обсидиан. Още малко обсидиан.
така, две. Не, кой знае колко, но две-две. Проблема е, че те знаят къде да ръфат и веднага ще заръфат отгоре. Това е малък проблем. Добре. Струва ли ми се или то там седи там? Това май му е вилиджера. Вилиджерни генератора. Няма идея. Напрегната игра, бе. Аз започвам много зле. За което много се извинявам отново. Не е мой проблем, че не си знам картата. Аз не съм дължен да бъда такъв ретард. Добре, генератор вече трябва да бъде готов. И... да. Найс. Така, давай. Пръскай диаманти. Аз идвам сега. Оу фак. Оу фак. Оу фак. Оу фак. Не мога да стоя тук. Фак ю, бе! Фак ю! Падни, бе! Не! Еу! Айде! Айде! Ще бута той, ще бута! Ти фака ми бутането! Хазбина или мейта? А, чакайте бе. Не е умрял. Не е умрял, понеже... има време, да. Значи... бързо. Златните ябълки. Така. Броня. Панталон. Найс! Добре. Е, за това ви говоря, тая игра е доста трудна. И може да продължи изключително много време, понеже... това е толкова хард. Така. Ще сами трябва колко диаманта, за да го подобря това. 25. Ооо, да ти факам и... момент, момент. Първо искам... каска. И бутушки. Да, той какво ми се радва, че имаше щит? Аз щитовете не мога да ги използвам така или иначе, така че... спокойно. Това само не знам кой беше. Дали беше оня там? Така. Златото на мен... лично сега не ми трябва, но да си взема една... така, кирка. Няма нужда от другата. Златни ябълки вече имам. Си взема блокчета. Толкова надявам се да ми стигат. Хоп, хоп, си подредиме малко инвентара. Така. Храна ще ми трябва. Ще взимам с... не, айран. Така. Хоп. Паржолаци. Колко взех? 12. Добре, не знам колко трябваше за диамантен оръжие, но... съшиви ме. Опа, не тук бе, грешка, извинете. 20. Скоро сме готови. Имаме 12. Генератор, чето работи на пълна мощ. 19, още един. 20, готово. Добре. Еми, да отиваме бе. Да се надяваме, че няма да ми щупат яйцето, докато ме няма, защото... това е най-кофти момента, когато някой те шип, нали някой те, те чупи яйцето, докато те няма. Имам един проблем обаче. Аз нямам лък и не искам идиом. Обичам си мере файтовете, искам с мере да се факаме, не е така. Бля, някой ако ме бутне с лък сега, само някой да ме бутне с лък. Мале. Мале, ще му шимам и пилянето после. Добре, това би трябвало да бъде на черния. И сега ако се окаже, че това е на някой друг. О, боже. Чакай бе, ти хубаво не гледаш. Ти хубаво не гледаш. Абе да те фака ми, Блейката къде си? Брат, сериозно ли ти си толкова спрял?
Сериозно. И не можа да му целиш. Боже, боже. Останахме аз и зеленият. То даже няма и генератор. Лиля мали яйцето ми. Яйцето ми трябва да си пази яйцето. Поне останах на финала. Сега сме аз и зеленият. Само че е малък проблем. Ей, там е зеленият. Защо няма ендърперли тука, бе? Защо няма ендърперли? Това е много тъпо. Мен трябва ми блокчета, трябва ми блокчета, много блокчета ми трябва. Докато стигна до него. Така той строи. Той строи. Бързо! Диаманти! Бързо! 8! Имаме ги! 10! Да го стрелна докато идва. Фак, той е момент. Той изчезна. Той просто изчезна. What the fuck? Броните нямат кой знае колко голямо значение, ако... О, фак, виждам те. Фак, виждам те, момче. Ако сме на файт, понеже... Ако е така са, той ме бутне, броните нямат никакво значение. И просто той бутне ли ме? Аз съм рип. Фак. Трябва по-бързо да действам. Строй. Строй, мили мой. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Аз нямам легендарка, това е проблем. Айде, де! Как няма да имам стрели, бе? Фак! Why lagваш? Fucker. Брат, аз се връщам. Ако искаш, маля ако му целиш. Маля ако му целиш. Така. Връщам се просто. Ще си взема легендарката. Няма да те чакам, 12. Много малко са се спаунали, бе. Значи, той пусти пътят. Добре, вече сме едно. Значи, ако имам легендарка, ще го изнеса, обаче нямам. Добре. Ръшваме мидала. Той е на мидала. Боят. Нека започва! Лага, нека го има! Няма лошо! Но да ми помага! Не да ми пречи! Yes, бе! И това може би ще бъде първата ми победа на Egg Wars! I won! Кво стана? Той се отказа, май! Аз го убих, той нямал! Оооо! Първата ми победа на Egg Wars. Yes! И сега точно по време на клип. Е, това е. Найс! Та хора, това е първи всичко този клип. Нямам се да ви харесал. Ако така харесате, го оставете в един коментар. И се молите за моят канал. Здраве, мисите всеки ден. Моли, чак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!